време на COVID-пандемията с една университетска болница в България работихме с пациенти с COVID. Пациентите ги разделихме в две групи. Това е класическо клинично изпитание. Едната група приемаше терапия за COVID по медицински стандарт, а на другата група пациенти давахме допълнително пробиотик лактера, съдържащ първия в света щам от воден произход Lactobacillus bulgaricus DWT1 в доза 15-45 грама. И установихме клинично и имунологично, че при пациентите, на които сме давали пробиотик, се модулира клетъчния имунитет. Какво значи това? Клетъчният имунитет не се увеличава, той не намалява. Модулираме го, защото Т-хелперите при COVID-19 се увеличават и те, произвеждайки цитокинини, могат да доведат до цитокининова буря и смърт на пациентите. Това е известно по медиите, не само в нашата страна, в вашата, в цяла Европа, Америка и така нататък. А от друга страна установихме, че този щам Lactobacillus bulgaricus DWT1 от воден произход увеличава НК клетките и Т-цитотоксичните лимфоцити. Това е другата част на клетъчния имунитет, която директно се среща с COVID вируса и го убива. При пациентите от групата приемала пробиотик лактера нямаме починали пациенти, нямаме интубирани пациенти и болничният престой се скъси с 3 дни в сравнение с другите пациенти, които за съжаление има и починали в реанимация. Това показва, че този щам от воден произход модулира клетъчния имунитет и може да се използва не само при COVID вирус. COVID е един модел на вирусно заболяване. Той може да бъде използван за профилактика и като хранителна терапия и при други вирусни заболявания. Грип, херпесни вируси, грип всяка година, травал, диариите също са грипни, ротавирусни инфекции през лятото, хепатити от група Б, С. Т.е. действайки на клетъчния имунитет, той действа на вирусите по един и същи начин, защото клетъчният имунитет е този, който се справя с вирусите, попаднали в човешкия организъм. Преди COVID-епидемията, съвместно с нашия партньор от Индийската агенция по ядрена енергетика, биологичен факултет, професор Айк, ние успяхме да докажем, че този щам от воден произход, освен че действа на клетъчния имунитет, което доказахме при COVID, действа и на вродения имунитет и оттам може да се използва при ракови заболявания, тъй като вродения имунитет отговаря за първата среща с раковите клетки, които се образуват в нашия организъм и той се състои основно от два вида клетки, М1 и М2 макрофаги. Lactobacillus bulgaricus от воден произход в лактера превръща М2 в М1 макрофагите и това са клетките убийци на раковите клетки. Когато ние всеки ден произвеждаме ракови клетки и когато нашия вроден имунитет е наред и има достатъчно М1 макрофаги, ние можем да се справим с тях без да се развие туморно заболяване. От друга страна, при пациенти, които вече са развили туморно заболяване, приложението на лактера намаля страничните ефекти от химио- и лъчетерапията. Ние вече имаме над 20 пациента, които са преживели 5 годишния период на наблюдение на тези ракови заболявания. Има хора 12, 13, 15 години, но това сами разбирате, че е един много дълъг процес на клинично наблюдение. Лактера подобрява и микробиома в дебелото черво и по този начин улеснява резорбцията, подобрява резорбцията на витамините от група Б, които са изключително важни за развитието и за функционирането на централната нервна система. Тоест, подобрявайки резорбцията на витамин B6, като премахваме дисбиозата в дебелото черво с помощта на лактера, ние повишаваме нашето настроение, ставаме по-щастливи и без депресии. Това е изключително важно и при овладяването на постковидния синдром и постковидните депресии в момента.
Щамът, който изолирахме случайно през 2011 година, те големите открития стават обикновено случайно. Lactobacillus bulgaricus DWT1 е първия в света щам от воден произход. Ние успяхме да заквасим мляко, обикновено прясно мляко пастеризирано, с изворна вода от един извор в Стара планина в България и получихме йогурт. И от него изолирахме този щам. Разбира се, продължихме да изследваме много извори в България. Между другото сме изследвали извори тук от Чехия, сме носили вода, и от Словакия, но успяхме да открием водни щамове само в този извор и още един. Над 200 извора сме изследвали. Уникалността на този щам се крие в неговата преживяемост и неговите полезни ефекти. Първо, той може да живее в планинската вода при постоянно променящи се климатични условия на природата. Всички сме с континентален климат, високи температури лятото, ниски температури зимата. И от друга страна, биотехнологичният режим вече после в производствени условия прави лактера, продуктът лактера, съдържащ този щам, 4-та плюс генерация, т.е. благодарение на ноу-хауто на този щам преживява както в продукта лактера, така преминавайки през ниското pH на стомаха и високото pH на 12-пръсника. След това следват 7-8 метра тънки черва и се загнезва в дебелото черво, залепва се добре, адхезира и започва да произвежда своите полезни вещества и да подобрява човешкия микробиом. Ние отдавна работим с бременни жени, им даваме лактера с Lactobacillus bulgaricus DWT1 от воден произход, като майките, когато расте бебето в корема, то започва да притиска стомаха, да притиска червата и по този начин се повеличават киселините, получава се така наречената регургитация, дразнене на хранопровода, и когато приемат 2-3 лъжички лактера, тези странични симптоми на бременността изчезват. Също даваме и на малките деца веднага след раждането, въпреки че на етикета е написано след 1 годишна възраст. Моите внуци приемат продукта лактера от първия ден на раждането си. Между другото, до сега не са пили антибиотика, единия е на 10 години, а единия е на 5 години и много други деца имам. По време на COVID имахме, така да кажа, Божия дар и щастието да работим с бременни жени с COVID. Разбира се, лошо е бременна жена с COVID, но приемат я в болница, тя трябва да бъде лекувана, и бременните са особена категория, тъй като не могат да приемат медикаменти. Те могат да приемат един антибиотик, максимум до 2, и хранителни добавки и витамини. Противопоказани са кортикостероиди, антибиотични комбинации, така изобщо почти всички медикаменти от медицинския протокол за лечение на COVID. 7 бременни сме наблюдавали, 33-та, 36-та гестационна седмица. Към антибиотика и витамините допълнително беше включена само лактера, дневна доза 30 грама с този уникален щам Lactobacillus bulgaricus от воден произход. Всички майчета родиха живи и здрави деца, които бяха отрицателни на COVID на първия и 8-я ден след раждането, за което благодаря на Господа, че ни е дарил този уникален щам. Първоначално патентовахме в Съединените американски щати патентен офис продуктът съдържащ водния щам на основата на краве мляко. След това патентовахме този щам, вече развит на козе мляко, с европейски патент, и миналата година, 2022, получихме и български патент за лечение на вирусни инфекции, включително COVID, с този щам от воден произход, за който вече ви разказах. Този щам ми го пазят тук, в тази държава.
Преди 10 години, 12 даже стана вече, когато ние открихме този щам, съгласно Будапештински договор, ние трябва да го регистрираме и така да дадем особена отговорност на някой университет да ни пази щама, тъй като той с патентни цели, съгласно международно законодателство, се пази 30 години, а след това ще продължим да си плащаме така наречения хотел 50 години, 100 години и съм изключително доволна от сътрудничеството си с колегите от Масарик университет Бърно. Изключителни професионалисти. Щастлива съм, че работя с тях. Благодаря им още веднъж и се надявам да продължим нашето сътрудничество.